Добре дошли в играта на мисловните карти. Това занимание помага на участниците да открият своите страсти, силни страни и мотивации, докато изграждат лична визия за своето учебно пътешествие. Мисловната карта е визуален инструмент, който организира идеи креативно. Тя започва с централна концепция и се разклонява към свързани теми, като имитира начина, по който мозъците ни естествено свързват идеи. Предоставете пример на мисловна карта. Покажете как да създадете основна мисловна карта с тема като «Аз като ученик», използвайки разклонения за силни страни, страсти, мотивации и уникални качества. Осигурете на участниците материали, празни листи, маркери, списания, ножици, лепило и обяснете стъпките. Започнете в центъра на празна страница с изображение или символ за централната идея, свържете основните разклонения към централното изображение и вторични разклонения към основните, използвайки извити линии. Напишете една ключова дума на линия и добавяйте визуализации навсякъде. Предложете използване на теми като силни страни, лични ценности, мотивации за учене, страсти, уникални качества. Дайте на участниците 20 до 30 минути, за да създадат своите ментални карти. След като картите са готови, поканете участниците да споделят творенията си с групата. Окуражете ги да обяснят своите истории на учене и да подчертаят какво ги прави уникални. Направете групова рефлексия с въпроси като «Защо образованието е важно за вас? Какво ви мотивира да учите? Какво открихте за себе си чрез тази дейност?» Играта с ментални карти е чудесно упражнение, което помага да се разкрият силните страни и страстите, вдъхновявайки осмислено учене.